И здравейте, Майнкрафтъри, аз съм Девил и това е шести епизод от поредицата ми Minecraft Survival. И ето, през последните дни, какво стана? Така, как забелязвате, вече имам светя и то в съкси ветерни. Така, минал, открих още 4 диаманта. Имам ябълка, тук имам доста свински пържоли, имам време, доста различни цветове, имам stone bricks и вече от всеки вид дърво. И си направих, докато не снимах, си направих един branch mining, който смятам да ви го покажа. Доста се има додолу. Точно с този branch mining открих 4 диаманта. Имам си ковче за буклук. Ето го. Така. И ето го, branch mining. Не е много голям. Нещо не е ладно. Ето го, той продължава тук. Тук всичко е в лава. Трябва да взема къде. Така. Всичко почвам. Всички. Направо перфектно. Доста пъти умирах поради нападението от чудовище. За сега аз съм написал да ще спускам на изи. Трябват ми моркови или картофи и зомби. Да си оправя фермата. Мисля, понеже нямам много място, да си правя така на етажи нагоре. Ако намеря друго за посаждане, тикви имам, може да посадя тях, но не знам. Главно ми трябва диня, моркови и картофи. Най-вече картофи. Аре, лами да е. Ево носи. Ничего. Значи си за експит. Должник съм. Си правя къщата. Yes! Си направя бисквитки. Готово. Ще си правя кирка. Къде ще се копира някой решфендър. Съжалявам за тези, които обичат ендерманите. Аз не съм мега голям фен.
Така. Като ще вземем дума. Прецапа мишката. Ако хората, които гледат този survival, имат предпочитания да играем в някой сервер, да пишат. Защото и без това на мен е скучно. Не докато снимам. Всъщност само е интересно докато снимам. Но ще хвърлям на обичам. Не четен брой. Šta je? Ništa jako mi se dobro. Kad to čujem, da, ništa što se tiče. Yes, iron. О, да! И зад него и още iron и redstone. Само ви по-маска сме. О, и до тях злато. И сега диамант. Си. Къде чувам? Още redstone. Супер. Още злато. На мен съм да не го видя. Готово, ще врат цялото злато. Къде ви чувам тези градинки. Още. Всеки. Си вложил. Все, диаманти. Мечты. Чувам чувството, че съм малко ще се блъскам с някаква ресурсата. Да нямам щити. Ще е хубаво, ако намеря още да спавам. И храната още си взема. Мисля, да не чувствам пияно. Мисля, доста интересно филми. Да. Всъщност това е бренчвайнинг, така че не знам, минало е какво. Ако можете да разкръчу. Айо, видям. Моля! Оле! Всички да сте ми свидетели какъв бък стана. И оживях заради него. Само някой да оплюва бъговете. Какъв лево ще да изгуба и неща. Добре, че беше този бък. Ужас. Винаги внимавайте къде купувате. Винаги. Изкарах си много. Мисля да бъдеш. Това е епизода. Трети епизод. Надявам се да ви е харесал. Ще снимам след това още един. Така. Ако имате някакви предпочитания за сървъри и други неща, пишете. Това беше.